Добър ден на всички! Как сте? Днеска е точно така първия влог! Аз съм знал, сте звънали колкото мен. Дано да сте. Сега, започваме с важните неща. Новини. За скоро време Йохан пише, ще заснеме и ще направи 2 проекта. Сега няма да ви кажа какви са, защото ще бъдат тайни. Сега, нашата история за филми не е и добра. Главно, защото Йохан ги прави. А неговата гледка е лоша, признавам си, ужасяваща, тъпа. Но следващите 2 проекти са моя идея и по моя режисура и ще изгледат много по-добре. Не се хваля, ама имам по-добра визия. За новините, главно това е. Днеска е първият влог, ще има и още доста да гледате. Утре може да имаме гост шефа да дойде, самия Йохан. Но ще видим. На други теми, Twitter предизвикателства. Разочарован съм от вас. Нищо. Ама абсолютно нищо в Twitter. Нито едно предизвикателство. Искате ли гледате как правя глупости, бе? Пишете в Twitter. Или в Facebook, все едно. Стига да не е в Ask.fm и главно, този значи е само Twitter. Забравяйте Facebook, само Twitter. Други новини? Да видим към нещо интересно. Забелязал съм, че вие хора, това поколение сте отвратителни. Човек да качи на iPad си една снимка как е по-бански и вече цялото училище му се гаври. Сериозно ли бе, хора? Не сте Фред. Ама сериозно. Човек, какво? Аз не мога... Забранено ми да ходя на плаж ли? Забранено такова да се снимам как си прекарах лятната ваканция ли? Добре тогава. Ще ми много интересно да вие как се хвалите, че слушате ази с такива глупости. Сериозно. Не искам да вземам хейтъра, ама си е така. Само ви кажа, че този влог ще бъде забавен. Сега, само този път ще се държа така ядосано. Да не сванете. За сега първият влог не е започва много добре, но се променя. Ще стане по-добре, ще стане по-интересно. Надявам се. И не забравяйте, пишете в Twitter, за да гледате забавни неща. Или си останете в Ask.fm, се правите на кучки. Чао. Да. Това беше първи епизод. Мисля, че мине страхотно. И дано имаме още много гафове. Чао! Половината ми лице е изрязано от камерата. Трябва леко си смаля статива. По-добре.